и народната традиция. Запретни Еню бели ръкави, та бръкни Еню в сребърен бъркач, извади Енювска китка. Гости на нашата програма с голяма любов и старание ще представят своето изкуство, пазено и тачено от поколения българи и предавано, надяваме се, и занапред във времето. Участие в програмата тази година има и топ готвача и любимеца на публиката Лео Биянки, който ще сготви италиански специалитети, но с български билки и подправки. Аз предлагам да дадем думата на нашия чаровен гост, какво е приготвил за нас. Здравейте на всички, първо всичко, благодаря ви много за покана, тук е прекрасно. От снощи съм тук и усещам толкова топлина, най-гостоприемни хората са тук, Гостетечев и Дърчево, разбира се. Благодаря ви много за покана и днеска просто с, ето как виждате, Марка и Мария, просто са ми помагали да наряза домати и не сам домати, нали така, и леко пръст има, то е не фатално, случи се. Така се почва. И между другото, искам да ви кажа, че днес ще приготвим нещо такова итало-българско, така да наречем. Паста, като виждам тук работи даже доста хора да палим котрончета. И почваме сега с първата паста, която е таgliatelle. Ако някой може да гледа, ето ги, това са нашите таgliatelle. Тя е правена с яйца и брашно. Рецепта много е лесна, просто 100 грама брашно и едно яйце. Достатъчно е, малко солта, разбъркате здраво и ще стана това нещо. Разбира се, да имате това, трябва да нарязате на тънко или да имате машина. Всички може да го направим, нашите баби са почали да го направим, така че и ние сме научили. Разбира се, аз да ги купя, да са по-бързо нещата. И просто ще ги направим с една подправка, която ние в Италия много я използваме, много просто я обичаме. Даже понякога се казва, има така един вид приказка, който се казва ти винаги си като бозилик. Кога примерно искаш да чуваш интриганци, си като бозилика, защото бозилика ни го изложим навсякъде. И по принцип го правим днеска с пресни домати и с малко чесън и разбира се хубаво зехтинче. Друго, което иска също да казвам, че ето Марка вече е готова с Мария с домати. Това също е една рецепта, която е използвана за средиземноморската диета. Защо го казвам? Защото в принцип пастата, кога някой чува паста и пица, бързо така мисля за дебеление. Това е, нали, въглерати. Не е така. Значи, ако по принцип се готви като пица същото и паста, ако се готви с продукти, кой са балансирани заедно с въглерати, той върви много добре. В този случай зектин да е хубаво,